Днес Европарламента прие с голямо мнозинство доклада за въвеждане на общо европейски механизъм за демокрацията, върховенството на закона и основните човешки права. Това е нещо особено важно, защото вече всички държави членки ще бъдат разглеждани във връзка с демокрацията, корупцията, свободата на медиите, съдебните системи, основните човешки права в един общо европейски обективен механизъм, така че няма да се слага акцента само на България и Румъния, разглеждани в механизма за сътрудничество и проверка. Между прочим, с приемането на този механизъм се сваля и механизма за сътрудничество и проверка на България и Румъния, така че вече нашата страна няма да бъде дискриминирана, а заедно с останалите европейски държави ще бъде проверявана по реда на общоевропейския механизъм.